Здравейте, приятели! Отново идваме и имаме чудно време и на всичкото отгоре, от село с надих, с хубави ябълки, с които смятам днеска да направя едно десертче на децата. То като десерт, салата или нещо такова, но от плодове. Сега, понеже имам и от цитрусите, чудих се дали да им сложа, питах дъщерята, каза, тате, служи, може да стане още по-хубаво. И аз съгласих се, макар че не знам как се понася ябълка с грейпфрут и банан, на всичкото отгоре имам и много добри малини. С нощи ходи и ги взех, човека каза, е то спад вече, наистина последно. Оказа се, че малините били най-сладки октомври месец. Е, той да ми каза, 76 декара малини. И това нещо на ръка се бере. Но сладостта зависела от сорта и най-вече сега, когато есента ставали най-сладки, както той се изрази, защото те като цяло каза са по-студенолюбиви. Тоест обичат да виреят, нали, на по-хладно. В Балкана, знаете, има диви малини. И така ми каза човека. Взимах 1 кг супер малина, приятели. Почти нямаше шкарто. Тук теме някой имаше загнила. Аз внимателно ги махнах и се оказа наистина, че са много хубави сладки. Единственият минус на малините, знаете, те малко с така сенките са по-неприятни, защото се набиват между зъбите, ма трябва да се еде внимателно. Ама за децата проблем няма, приятели. Така, отрязвам една ябълка. Чакай, че... как е такова? Обилват са добрия цвят. Те са наши такива селски ябълки, ама после е добре да е белено. По-добър търговски вид дава. Така, нарязваме ябълките на купчета. Това нещо може да се направи от всеки. Говоря тук за по-младите хора, които, нали, малко така са свикнали, нали, мама, тати, всичко да правят. Трябва да се експериментира, да се прави, да се работи и да се набира опит. Сега това, когато тук има малко натъртеничко, нали, го махаме. Така, с ябълките приключихме. Идва ред на банана, от да сложим няколко късчета банан. Знаете, сега банани има, проблем няма. Даже от време на време и цената пада малко. Така. Вкусно става и най-вече много полезно. Защото понякога децата, те сега, децата пак са затворени по къщите, нали? И е хубаво, понекът не могат много да излизат. Те могат, ама, нали, знаете как е. Сега духа, сега не ми се излиза по компютрите, по телефоните. Така. Затова е хубаво да се набират витамини, да могат поне оттам да го докарат. Този грейпфрут е, се оказва, много дебелокор. Дебелокор. Като гледам те с хубави ябълки, приятели, се сетих сега да... за една свалка, едно сватосване, то така стане. Работих на един човек, Чичо Тошко. Май се е споминал, защото наскоро минах оттам, видях некролог. Той трябва да е, той беше възрастен. И веднага ма пита, ти каза, ерген ли си, бе? Пак аз тогава бях ергенче. Не бях се оженил, то той отдавна става. Още като бях ерген. И аз кака ще запозная тук с една комшийка, много хубаво момиче, супер. Кой набор си, викам, 70. А, добре. Тя каза, малко по-малка от тебе. И аз, викам, че купък, лошо няма, що да не се запозная. И запознава Чичо Тошко. Видяхме се с момичето, само живее. Той ми, първо малко ми каза, той какво за какво става въпрос.
Тя каза, има тук апартамент, майка и баща и живеят някъде на село. И този апартамент е техен. И тя живее сама. И е мома. Към хубаво, лошо няма. И запознахме се. И аз се поканих. Викам, да излезем някъде, да се пак, да се видим, да се опознаем. Излезахме. Заведах я на кино, там сега слагаме няколко парченца от този грейпфрут, който, знаете, има малко един по-особен вкус, но поне аз мисля, че ще се комбинира добре с тези вкусове. Просто сега за първи път, нали ви казвам, дъщерята каза служи и аз реших да пробвам. И излязохме ни, заведах я на кино там някъде, на разходка само. Аз даже викам, дай да седнем някъде, нали да се почерпим. Не, благодаря. И си мисля, те също за първи път са свещани. Може да ни е удобно, може... Нали, тя не ме познава и аз не я познавам. Обаче... така, изпратих аз и всичко точно. И се... 2-3 дена ли как беше, аз ходих за риба и хванах много кая и то беше то нещо, ноември месец трябва да е било, може и към декември в началото, защото беше вече хладно и имаше много кая. И сега аз се съобаждам по телефона, аз имах тогава GSM, да, такива едни стари малки. Сега вече ги няма. Обаждам се и казвам, ще мина да ти оставя малко жива риба. И тя, няма нужда, няма смисъл, не, казвам, аз съм фанал много риба, хем да се изфукам, че съм фанал много риба, хем, нали, да й дам. И пристигнах аз там пред тях. Тя живее там надолу, в един район, по-надолу от тук. Обадих се да слезе, тя слезе и дадех там към 10 риби, към да се опържиш, да едеш хубава риба и тя мънзи да мънка в то котето ще се нахрани. И викам, как котката няма да даваш на котката, ти ще изедеш към пък на котката, който остане. Мънка там, взе ги и замина. И аз така малко се усъмних. Абе, викам си, какво става тук? Нали, що някак си не яде риба ли тази жена, какво е, що е? И сега, обаждам се аз пак. То май събота ли беше, какво беше? Да се видим, да излезем, нали? Все пак да се опознаем. Не беше лошо момичето, хубаво беше. И младо, и хубаво, въобще супер. А тя каза, по-добре ела вкъщи. Студено май беше времето, не ми се излиза, нали, що не дойш вкъщи? О, викам аз, та много бърза е, първият път вкъщи. Деца казва, от скоро се познаваме, ма сега аз нищо, нали. И отивам в тях, звъня, отваря тя и... Заповядай, влизам аз. И сега за първ път, нали, отивам в тях. Гледам, тихо беше, така, и топло. И чувам аз, те нещо припуква. И съблеках се, влез, каза тук в хола съм. Влязах аз и гледам една камина, печка камина, не камина, печка така, с дърва. О, викам, ти дърва ли ползваш? Защото много готино, знаете, пук, лога не е готино. Пушак нямаш. Да, каза, той баща ми носи от село дърва и се отоплявам на дърва. И добре, нали, всичко супер беше. Седнах аз. Тя каза, изчакай-ка само малко да се свърча тук. Зачитах се малко, да се довърши и ще обърна внимание. И отвори, чете книга, гледам аз така тайно,
пише синухи. Ето се не видя. Викам, каквото и нищо. Аз сега човек, селски човек малко. Тъй, уж съм чел много книги, обаче този автор синухи не бях го чел. Бе, съмнявам, викам, бе, какви съм го чувал нищо, обаче нищо не знам за него. И си мълча. Телевизор няма пуса, радио, музика няма нищо. Само камината. Шупур, шупур, чат, чат, дървата си горят, викам, ох, потрявам аз ръце и към така. Добре ще бъде, на камина, той едно и джиджи, биджи, прави си вече планове аз. И сега, нали, тя ме покани там, като на вечеря или като на какво, аз не обща да разбирам. И чакам нещо да стане сега. Аз тя чете малко, затворя книгата и аз ще да малко до кухнята. А, викам, сега ще донеса тя ядени пиени. И вече, когато има да става, нали, на камината, то ще стане. Обаче, дори той момиче носи две чинии, носи така, две чинии носи с пойна ябълка. И за коя да я каза, так сервираме чинията, едно носче, на нея се остави чинията, нали, трак една ябълка и на нея, и по една чаша, мисля, водна чаша с вода. Да, едни такива дълги бяха. Значи две чаши и две ябълки. И аз сега тук сега гледам ябълката, гледам чашата, тя седна и почна. Кръц, кръц, кръц. Нали? Да си бели така, бели ли, не бели ли, не знам, и хапва. Ма гледам и не. Викам, що не почваш? Гледам се не видя. Викам, къвто с обичай. Първо ядат, нали, десерта ли първо едат тук, каквото нещо, аз не съм виждал такова чудо. И аз викам, добре, добре, почвам, много сладки ябълки, към аз взех да хапвам. Те са наши, ние имаме ябълки на село, много хубави. Аз казвам, само ябълки ям. А аз така викам, сигурно за десерт, само ябълки ям. И сега, изядах аз ябълката, хич да не, чакай, къде е той нещо. А тъй. Изядах ябълката, огризах я хубаво. Тя му видяла, каза, чакай, ще ти дам и допълнително. Викам, вече ще даде ядене до тях. Защото и аз цигумиго, то беше, нали, все пак над вечерника. Тъмно беше. Да гладен съм аз, бе, ядим се. Отиде тъс, мацка, доди, хъп, пак с една ябълка. И аз сега гледам ябълката, гледам. Ох, въздъхнах. Яш, каза тя. Ими куда правя, приятели? Взех, подрежа ябълката, взех да ям. И тя си стои до мене, тя не си взе до пънто. Изпи водата, и аз сега взеда ябълката, изпи водата, още по-гладен се почувствах. Така малко техниката на изпорти, малко прекъснахме. Сега, казвам аз на къла си, тая работата и не астане. Гледаме и тя ме погледна и казвам, стоп, така, край. Сега, отивам долу в магазина да купя нещо, кажи ми ти какво искаш да ядеш за вечеря. Тя ме погледна така, позах те са малко, ма не ти ли харесва, каза, ти си ябълки са хубави. Викам, да, добре, много са хубави, ма викам, аз съм свикнал да ям нещо по-различно. Кажи какво желаеш. И тя сега мъкна, колика. Добре, купи ми, каза един сладолет. Има ли значение, питаме какъв да бъде? Какъвто вземеш. Е, добре, си замаз долу, маха магазин там пред блока, наблизко беше. Замаха аз там малко хляб, сирени, салам, лютеница. Това е при сладолета, обаче то много сладолет. После пък си викам на къл, ето сладолет, зимно време, яде ли съм сладолет, мачата и каза сладолет. И нали имах тогава GSM, се направих малко на интересен, звъннах и тя дигна на... имаше Шайбов тогава, нямаше още GSM тя. Явно, защото те бяха скъпи, пък аз тогава имах възможност, бях си купил. И дигна, какъв сладолет, има такъв. Казвам тя някакъв сладолет, взех аз и отидах горе, качих се, звъннах, отвори,
Сядам на масата. Так, так, так. Айде сега. Продължавай да говориш. И почнах аз да режа. Дадох и некоса. Каза, аз няма да ям, само ябълки, ами съм облет. Бре, да му се не види фана с загълата. А кой е тази жена, ме, приятели? Само сладолет, само ябълки. И какво става? Тук нещо, какъв човек ще стане? Луна беше стегната, не беше дебела. Бре, да му се не види. Седнах аз, като почнах хамко. Бре, как ще да падне лъжицата? Хам-хум, хам-хум. И жадах всичко, опатках, хубаво се наядах. И тя приказва там, тъс книга, унес книга, кой бил, що бил, аз от време само клача глава и така наядах се хубаво, приятно, топло беше камината, станах и тя, що става, ще си ходиш ли? Викам, ще се отивам. Имам, викам, нещо предвид, изъдах нещо, казах, какво казах, не помня. Станах, здрави се, мислята и за довиждане, викам довиждане, всичко хубаво ти желая, успех. И беше тама няма. Избягах като дявол от тама. Кова беше тази жена, какво беше той чудо? Ни камина, ни гади гуди, той оно и цу, ни гуни, ти триминти. Нищо. Заминах си, направо избягах от нея. Че викам аз послужение за такава жена, какво ще ми правя аз, бе? Аз ще стана и те и кука. Само ябълки да ям. Питото и живот ли? Абсурд, абсурд. Махнах се, отървах се и повече на такава жена не съм попадал преди. Се съм имал такива разни интересни работи в живота, ама да ме покани на вечеря с една ябълка, ей такова чудо не е било. Ама никога. За първи и за последен път. Така, сега малко се отплеснах с тези ябълки, ама интересно беше, какво ми се случи на мен и какво още има да ми се случва? Сега слагаме една лъжица мед и нашата история приключва тук. Дъщерята гладна доди се да яде, сега даваме на сена и после може да направи и на жена ми. И така, това е, приятели, благодаря, че бяхте с мен. Ето е операторката, много доволна зад камерата. Пак заби телефона, приятели. Оказа се, че е нагрят много от слънцето. Да, прегрял, напъира малко да се чам. И понеже тук е много слънчево сега времето, няма как техниката малко на изпорти. Обаче това се получи, аз забравих да сложа листенца мента. Имам тук такава саксийка с жива мента, та няма как да я покажем сега. Проблема, че много оси веднага идват и налитат и не могат да се махнат. Това е историята за една вечеря с две ябълки, приятели. Надявам се да ви е била интересна и ако е така, дарите един лайк на Бат Сашо, абонирайте се с камбанка, цъкайте я, защото тя е много важна и бъдете здрави, правете си едни хубави салатки, плодове и ящите всичко, каквото може да са, до каквото може да са докопате плодове и зеленчуци, от по-истинските говоря. Нали? Ако не, вече каквото има, но си е хубаво да се едат пресни плодове. Казахме едно десертче от ябълки, малини, бананчи и грейпфрутче и мед за допълнително овкусяване и листенца мента. Благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте се за канала и чао!